Пламенче, вкусно ли е хлеб? Аз съм, че първо вода се пие. Виж как ще го Чебук, чебук бе. Много е хубаво. То първо водата, после и кафето най-вече. Моряне, ти доволен ли си? Да. Много добре. С една цигарка така пуши. Пуши сръска на земята. Вече го и почерпи. Не ви сега няма пуши, защото не пиете кафе. А пепелника? Той ще ми. Аз ще. Моряне, снима. Ти пепелниче? Да, си. Те няма, те не пушат. Мариане. Много хубаво, много хубаво. Окей, Сара. Кафе, Мариане, кисло. Шугар. Шугар, много шугар. Запад. Шекер, да. Шугар. И много шугар. Ще да си в Кипър, бе, и в Англия. Няма отайка. Няма отайка? Няма отайка. Тя е долу, бе. Не, няма. Няма. Аз вкъщи на хазяина съм бил колкото пиеш и рупаш. Но това е идеята. Не, няма такова нещо. Не знам, кипърското е така. Не, така няма. Ще отиде да го поръча на другото заведение. Да, още едно. Мариане, доволен ли си? Да. Мариане, в момента ти реже главата, защото си много близо. Айде, снимай малко. Мерси. Мога си вземам някакъв фирис. Тук е много хубаво служба. Тук е като Банско. Да. Това е цена. Да. Мляко с ориз. Направихме на крем карамел. Не, неща. И аз не го чух. Ничи, хубаво борът. Да, борът хубаво наистина. Аз не го усещам, но това е чушка. Не го усещам. Аз ми е като ултра направо. Много някакви вихтори. Да, някакво много вихтори, дето майка ще Да, така че били много те. Ако искаш да го слушаш. Снимате, само да ни падне. Няма. Между другото, ако пиеш с вода, тогава не му усещаш какво са вече. Не му усещаш. Виждаме ли се? Бе ти малко. Така. Помните ли, че виж заради нас изкарахте пепелници, къде има лепинки забранено? Как бе? Ето всичко се отразява в сметката. Накрая ще разберем. Да, ще усетите това. Не. Иска ли захар? Не, те го правят със захар, го варят със захар. Не го върнахме, че може да искаш още време. Това не се прави. Не, няма. Не, нямаш туалетни хартия, нямаш сапуна, затова не го бие. Защото мислиш, че има. Кипата. Мерси. Панчо, пенцето? Цигарката? Екстра, нали? Само тук ще идваме да пием кафе. Как? Мерси. А как беше мерси? Шекер.